Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Днес ще разгледаме една тема, която още с стартирането аз по някакъв начин се чувствам леко неудобно, защото подозирам, че в нея може да разочаровам някои хора. Всъщност, тук е моментът да направя едно кратко споделяне. Да ви кажа, че едно от най-неприятните неща е, когато аз трябва да съобщя нещо, което другия човек не иска да чуе. Това най-вече се случва в личните ридинги, но разбира се и в канала. Само, че ако в канала, може да кажеш, о, това не е за мен, нали, не се отнася, в личен ридинг, когато го чуеш и то не е с положителен знак или така подейства разочароващо, тогава не можеш да го подминеш с лека ръка и то остава някакъв отпечатък в теб, в съзнанието ти, в следващите ти действия към дадена ситуация и анализът ти върху нея, има един отпечатък. И честно казано, мислила съм си дали може да се преодолее, така да кажем, това неудобство, което аз изпитвам, когато трябва да кажа нещо действително неприятно някой. Мисля, че това надали може да бъде преодоляно от моя гледна точка, защото когато си емпатичен човек, чувствителен и като цяло не искаш да си лошото ченге, няма как, просто няма как. То минава през мен и минава също като негативна емоция, когато трябва да кажа нещо негативно на хората. И започвам този ридинг по причина, че ще разглеждаме темата ти фактор ли си в живота му. Тоест, това е един вид важен ли си за този човек, имаш ли някакво значение. И много хора създават своята идея, че са важни и че са ценни и че наистина от срещната страна се интересува толкова, колкото и самия човек, който мечтае това да е така. Но както знаете, живота е суров и не винаги нещата се случват по начина, по който ние очакваме. И затова някак си исках да започна тази тема с тая увертюра от моя страна и споделяне, че действително на мен ми е много неприятно, когато трябва да, дали в обща енергия, най-вече и в личен ридинг, когато трябва да съобщя нещо, което вие не искате да чуете, ми е адски гадно. Наистина ми е гадно и винаги се опитвам да използвам подход, който да не е толкова драматичен, когато съобщавам неприятни неща. От друга страна съм човек, който действително опитва и смятам, че успявам да казвам истината и да я наричам с истинските имена нещата и да не създавам илюзии. Много добре знам, че хората влизат като цяло, за да гледат ридинг с идеята да чуят нещо положително и така да подхранят добрата емоция и надежда в себе си, но аз никога не съм била ридър, който казва неща просто за да се хареса на аудиторията. Винаги съм опитвала да бъда максимално искрена и честна. Дори това, както ви споделям, на мен ми струва доста такава емоция противоречива, защото не е готино. Не е готино да казваш истината, когато тя е негативна. Но тя това е истина, за да бъде казана. Идеята ми е, че на днешния ридинг ще видим ти фактор ли си в живота му, в какво настроение, когато мисли за теб. И съм почти сигурна, че ще има и нещо, което не е доста мотивиращо и хубаво за вас като информация и може да ви разстрои. Разбира се, вие може да си кажете, това обща енергия, не се отнася за мен, може и да не се отнася действително за вас, но може и да ви нарани това, което ще чуете. Не е задължително да се случи днешния ридинг, но все ще се случи в някой следващ ридинг. И просто как да ви споделя тази моя емоция, която е... трудно е да казваш истината, защото истината изисква един такъв
как да кажа, усещане за хем, че трябва да го направиш от една страна, хем от друга страна ти е неприятно, че го правиш. Може би затова много хора избират лъжата пред истината, избират заблудата пред фактите, които са пред очите им, но това е друг път, ще си го говорим. Нека сега да ви представя нашите три избора днес. Първият ни избор е четворка, вторият ни избор е дърво и третият ни избор е сърце. Изберете си между един и трима човека, които така за вас са важни. Ридинга е в любовен план единствено и само, т.е. не е примерно да проверите за най-добрия си приятел. В любовен план ми идеята да бъде и е само за дами, но разбира се, ако гледат и мъже, нека заповядат и просто да вземат есенцията на посланието, което ще дойде. Повтарям темата, тип фактор ли си в живота му, в какво настроение, когато мисли за теб. Трите ни избора, може да измислите и трима човека. Ако не сте готови, пауза, прегледайте и започваме с прочита на енергията. Така. Нека да видим първо за четворката. Ще използвам късметлийските хартиени карти днес и още два комплекта. Така, да видим сега. Ти фактор ли си в живота му? Настроение, когато мисли за теб. Така, нека започнем с прочита на енергията за четворката. Ти фактор ли си в живота му? Така, това, което виждам и усещам за този човек е, че действително вие му въздействате. Въздействате му, защото по някакъв начин го карате да бъде мотивиран, да бъде по-добра своя версия, да бъде още по-амбициозен, отколкото е. Това означава, че вие сте тази съставка, която по някой път има нужда човек да има в живота си, която го кара да е събужда днес и да се чувства още по-амбициран да направи чудеса. Било в кариерата, било в личностното си развитие, било за вас самите. Вие сте мотиватор за този човек и един катализатор за неговия успех. Това, което виждаме с енергията на Севън в Лонц е, че понякога, дори чрез спор, дори чрез скандал с вас, нещо може да си кажете навъпреки, но особено ако това нещо, което вие му казвате, го замисля, го активира, го мобилизира, това нещо му действа на него като катализатор към успеха. Тоест, независимо в какви взаимоотношения сте вие, вие сте като понякога куче и котка, но вие хапете много и когато захапете, този човек се замисля. Този човек си казва, аз сега какво да направя, за да съм още по-добър? Или пък, ако вие в някакъв момент покажете недоволство, този човек си казва, добре, не ти ли стига това, което аз направих за теб, какво още искаш? Но винаги, винаги, независимо дали с добра дума или с агресия дори вие да подходите към него, той винаги се замисля и сте катализатор за това да израства във всеки един план, дори да не си го признава пред вас. Дори, например, да казва, че вие винаги сте недоволни, мрънкат или нещо от този порядък. Този човек се замисля и вие му влияете изключително благотворно, дори когато по някакъв начин го упреквате за нещо. Особено ако сте в семейство, ако вие сте жената в случая,
Колкото повече го мотивирате и амбицирате, той ще става все по-добра своя версия и ще се грижи за вас, за децата, за дома по още по-адекватен начин. Така че определено вие сте фактора в неговия живот, който го кара да бъде героя на деня. Нека да видим в какво настроение е, когато мисли за теб. Така, тук има и хора, които в момента са разделени поради, може би, пореден скандал, да кажем, или нещо, което сте си казали накриво. Имаме едно съжаление. Този човек съжалява за това, което той ви е казал, или за това как са се развили последните ситуации между вас. Той постоянно мисли с идеята: аз не трябваше така да постъпвам, аз не трябваше това да казвам. И сега започва да ви оценява. Виждаме го в енергията на края на мечовете, обаче тук виждате ли края на мечовете, той е унил, той е нещастен. Той няма това усещане: аз съм героя на деня. Така че определено бих казал, когато мисли за вас, поради някаква причина, нещо, което се е случило между вас като негативно събитие, го кара да си мисли със съжаление: защо аз постъпих така? Не трябваше да правя това нещо. Изпуснах си шанса, изпуснах си момента. И сега вече от позицията на аналитичния ум и от позицията на това да види нещата такива, каквито са, той осъзнава вашия принос в неговия живот. Така че да, вие сте фактор в неговия живот и когато мисли за вас, настроението му е тъжно. Тъжно е, защото осъзнава, че не е постъпил правилно спрямо вас. Или дори да сте в прекрасни отношения, последния път, когато нещо сте се скарали, когато нещо е станало, той сега осъзнава, че не е постъпил правилно. Което говори за едно осъзнаване. Нека да финализираме енергията. Ти фактор ли си в живота на този човек? Какво мисли, какво настроение, когато ти си в неговото съзнание. Мили мое, това, което виждаме тук е, че действително между вас, каквото и да е станало, идва момента, в който скоро вие ще получите положителна обратна връзка от този човек за това колко вие сте ценни в неговия живот, как той е объркал и е бил едва ли не сляп за вашия принос. Също така, това е енергията на справедливостта, която ни говори, че нещата скоро ще се оправят, проблемите ще се балансират и всичко ще бъде наред. Другото нещо, което виждаме тук е, че той в момента някак си не знае как да потърси отново вашето одобрение, не знае как да потърси вашата прошка, но каквато и ситуация да е станала, знаете, че тази ситуация идва като камбанка за него. И имаме Two of Pentacles енергията, обаче тук ще акцентираме върху картинката. Вижте как момченцето целува момиченцето, а момиченцето се бута, го бута и се сърди. Скоро очаквайте извинение, скоро очаквайте признание, очаквайте дори букет с цветя, бих казала, когато този мъж така наистина събере смелост да дойде, да ви се извини. И за някой бих казала, че ако сте в по-голяма раздяла, около юни месец това ще се случи. Така че за избор номер едно, четворката, категорично вие сте огромен фактор в живота му. Той сега започва да го осъзнава, сега осъзнава грешките си и скоро ще търси прошка и извинение от вас. В случай, че сте примерно в семейство, е било някакъв спор, караница наскоро, по някакъв начин ще намери подходящия жест вашият мъж, приятел, съпруг да покаже уважение и да покаже колко много значите за него. Това е енергията за избор номер едно. Така, сега продължаваме и с следващите ни избори. Избор номер две, дървото. Да видим за дървото. Ти фактор ли си в живота му?
на всички избрали дървото. Паднаха едни карти, но нищо, ще им дам шанс да излезнат пак, ако им е писано. Така, ти фактор ли си в живота ми? Какво настроение е, когато мисли за теб? Така, нека да видим сега енергията на дървото. Ти фактор ли си в живота му? Така, мили мой, при вас това, което виждаме, че като цяло вашите отношения никак не са добри. Бих казала, че каквото и да има между вас в момента е в абсолютен така застой и за много от вас тази връзка в момента не съществува. Тя е прекъсната, има много студенина вътре в вас. Един към друг по някакъв начин, разочарование, усещане за неразбраност. Това е една пропаст. Пропаст, която се отворила между вас двамата. И този човек усеща тази пропаст много ясно, много силно. Усеща е като някакъв вид болка, но тази пропаст е толкова голяма, че тя сякаш не може да бъде запълнена с нищо. Имаме това, че на него сякаш му се иска да сте в добри отношения, да сте приятели. Тук определено говорим за хора, които нищо не е наред между тях, т.е. една зима в отношенията. И този човек сякаш иска да сте приятел в неговия живот, иска да има добри отношения, иска да сте така най-малкото просто в добър диалог, но това нещо тук не го виждам да го има. От тази гледна точка погледнато, тази пропаст, която имаме тук, по-скоро говори за това, че вие не сте фактор в живота му, но някак си на него би му се искало да сте поне в добри отношения, в добър диалог. Нека да видим в какво настроение е, когато мисли за вас. Това, което виждаме, че когато мисли за вас, сякаш анализира, имам енергията на Four of Swords, доста мисли за вас този човек. Мисли за вас, даже тук на визията на карта ще ви покажа, че имаме четирите меча са сякаш забити в главата на това човече. Не точно в главата, но там са около зоната на мисленето. И доста мисли за вас този човек. Но мисли с една студенина, с една критична мисъл, все едно се е затворил в себе си. Той излиза в енергията на Крал на мечовете. Краля на мечовете се опитва да отреже своята чувствителност, опитва се да игнорира емоцията, опитва се да не показва какво има зад железния щит, който държи пред себе си и никой да не вижда сърцето му, никой да не вижда душата му. И това, което бих казала, че по-скоро когато мисли за вас, той се опитва да бъде студен, опитва се да игнорира всяко чувство, всяка емоция, опитва се сякаш мисловно да подхранва тази пропаст, която се отворила между вас, от страх нещо да не излезе като емоция отдолу. Нека да видим. Ти фактор ли си в живота му? Когато мисли за теб.
че този човек действително иска близост с вас, иска мир. Иска мир, защото тук определено не усещам да има мир. Иска мир и иска да... Виждате ли как този мъж се опитва да хване тази жена за ръка и да потърси все едно топлина от нея, защото вижте в енергията тук как имаме раздялата, студенината, отхвърлянето, а тук имаме завръщането по един различен начин. Обобщено казано, не сте фактор в неговия живот, но на него му се иска да е в добри отношения с вас. Тоест, едно на него му се иска да сте фактор, на него му се иска да има взаимодействие с вас, но може би на този етап не е възможно това. Вие, така да кажем, всеки си е продължил по своя път, всеки си е продължил по неговите житейски задачи напред и по-скоро на този етап отношенията ви са не само прекъснати, но и сякаш ви е време да се отделите един от друг по някакъв начин. Може би, както се казва, да е изтекал периода, в който е трябвало да имате взаимодействие в житейски план. За вас ще подчертая с още една карта. Но до тук виждам, че не сте фактори, когато мисли за вас, по-скоро си мисли, че е загубил едно приятелство. Излиза ни енергията на Ace of Pentacles и на Judgment. Определено бих казала, че някога напред във времето съдбата ще ви даде шанс отново да преплетете пътищата си и да имате шанс да опитате поне да бъдете приятели и да намерите някакъв мир, защото тук няма мир. Но това е вече съдбовен момент, който ще се случи, когато настъпи правилния час. И най-вероятно ще имате възможност за рестарт. Но на този етап вие не сте фактор и мисълта за вас е по-скоро в настроение на апатия и на опит да се игнорира вашата история, отколкото на някакъв друг тип емоция. Тук определено имаме загубен контакт, приятелство и липса от близост. Това е което имаме за избор номер 2, дървото. Сега ще продължим и за избор номер 3, за да видим там каква енергия ще отразим. Сърчицето. Проверяваме ти фактор ли си в живота му за сърцето. Фактор ли си в живота му и сърцето? В какво настроение, когато мисли за теб? Нека да видим. Така, това, което виждаме е дали вие сте фактор в живота на този човек. Вие се явявате като някой, който му носи нова информация в живота. Някой, който му отваря така очите за нови знания, за нови умения. Нещо като вестител сте вие в неговия живот. Това, което виждаме е енергията на Херфант. Енергията на Херфант е определено, имате мисия вие. Това независимо дали той го осъзнава или не, вие имате мисия в живота му, защото енергията на Херфант ни носи договор между душите и договор за някакъв вид израстване и някакъв вид мъдрост.
Така че определено тук при вас има една по-сериозна свързаност на духовно ниво, която може би интуитивно този човек разбира, защото когато става въпрос за висшия жрец, говорим и за един вид все едно висшият аз, т.е. интуицията ти дава сигнали, дава послания, че чрез вашето взаимодействие този мъж, защото ридинга е за дами, този мъж достига някаква зрялост, някаква мъдрост, някакви прозрения, някакви осъзнавания. Така че вие сте фактор в неговия живот, независимо дали в момента осъзнава или не осъзнава това нещо. Нека тук само да подчертая с още една карта тази ситуация. Фактор ли сте в неговия живот? Абсолютно, вие сте фактор в неговия живот, но имайте предвид, че така този човек научава уроци за любовта чрез вас. По малко може би труден начин, защото не е много готов за тези уроци. Вие може и да имате дете общо, което така да помага за неговата зрялост и мъдрост, а за някой от вас може това да предстои като събитие, т.е. да имате общо дете, което да ви помогне в развитието ви и като същности, и като хора, и като духовен път. Но при вас наистина се дава информация, че ако все още не сте съпрузи, например, или не сте в двойка, има такъв тип енергия, която може да се реализира, вие да създадете семейство заедно. И интересното тук ще бъде, че в това семейство може вие с такава любов да го създадете, с такова желание, че детето по някакъв начин да ревнува от това, че вие толкова много се обичате и по някакъв начин дори вие да поставяте детето малко на задна линия от вашата любов. Много интересна енергия имаме тук, но определено вие сте фактор в живота му и смятам, че ще продължите да бъдете фактор в живота му, особено за тези от вас, за които енергията във физическата реалност се реализира с скрепяване на съюза в общ дом, брак, да имате дете или вече може и да имате дете, но има съдбовна свързаност между вас, така че вие сте фактор. Нека да видим в какво настроение, когато мисли за теб. Това, което виждаме, че когато мисли за вас, е в усещането, това е жената за мен. Имаме кралица на пентаклите. Това е жената за мен. Това е майката на децата ми. Това е жената, която ме кара да се чувствам от дома си. Това е жената, която ми дава усещането за подкрепа, усещането за израстване, усещането за така лично щастие. Така че мисли за вас като за кралица на пентаклите, което означава, че ви поставят в някакъв вид култ като точната жена, като точния партньор, като човекът, който наистина му носи, както се казва, сервирате му една супичка в къщи и той тази супичка я приема като все едно е цялата любов събрана в нея. Определено сте неговият избор за жената, която би искал да има до себе си. И между другото, тук бих казала, че за някой от вас може да предстои и предложение за брак. Защото с Page of Wands енергията, която отразяваме тук, това е като неочаквана вест и новина, възможност, която да ви така изненада във вашия живот. Така че нищо чудно да сключите скоро брак или да получите предложение за брак от този мъж. Другата ни енергия, която излиза е на Ace of Swords, която е като цяло енергия на успеха, енергия на това, ако тази жена е до мен, аз няма как да нямам прекрасен живот. Ако тази жена е до мен, аз съм на така вълната на успеха. Ако тази жена е до мен, аз се трансформирам. Имаме тук, виждате, дори и пеперуди в тази конфигурация. Имаме три лебеда. По принцип, тези три лебеда сте вие двамата и примерно детенце, което може да имате. Или вие двамата и успехите, които може да постигнете да създадете в живота си. Така че определено тук бих казал на избор номер 3, вие сте най-важната жена в живота му. Няма как да не сте фактор, просто емоцията, настроението, свързани с към вас, които текат от негова страна към вас, е прекрасно.
Ето, имаме Eight of Pentacles енергията, той е готов да ви носи на ръце, готов да ви носи на гръб, готов да направи всичко за вас, вие да сте добре, вие да сте щастлива, вие да сте усмихната, да работи колкото е необходимо, да се грижи, да удовлетвори всяко ваше желание. И само като видите тези две така визии на картите, ще разберете за каква емоция говорим. Абсолютна, тотална, 100% грижа. Слага ви в култ като жена, като човек, като партньор. Другото, което е наистина тук, има толкова силна енергия на така възвисяване все едно на този мъж към вас, че действително дори да имате дете или ако вече имате дете, това някакси детето е като нещо желано, но то не е център на вашата вселена. Вие толкова много се привличате, обичате, желаете, толкова много цените времето в себе си, че по някакъв начин, понякога дори може да занемарявате грижата към детето, за да се насладите на миговете заедно. Така, погледнат тази енергия, не само сте фактора, ми вие сте най-важната жена в живота на този мъж. Даже тук бих казала, нали, понякога мъжете как поставят майките си на предна позиция и жените се дразнят. Тук този мъж и майка си ще остая заради вас. Просто страшно, страшно много възхищение има в него към вашата персона, и с това сърце, което имаме, буквално си пасва и на енергията, и на избора. Това е, което имах за вас, мили мои. Ако ви резонира енергията, оставете ми коментари, харесайте видеото, абонирайте се за канала и ме очаквайте с нови интересни теми скоро. Blessed love!